Сигурност. Можем да дефинираме думата като състояние на защита, безопасност. Обаче, кога наистина сме в безопасност? Когато се прибираме вкъщи, когато сме сред хора, когато не сме. За коя сигурност мечтаят младите хора? Може би мечтаем за безопасен свят, в който сме защитени и същевременно свободни. Може би мечтаем за сигурност в личните ни отношения. Отношения без страх от насилие или кражби. Сигурността, че си лягаме до правилния човек, който ни обича такива каквито сме. Сигурността, че нашите деца ще живеят в къща, в която не съществува домашното насилие. Можем и да мечтаем за сигурност в себе си. Това е най-трудоемко. Мечтаем да сме сигурни в качествата си, уменията си. Мечтаем да спрем да се сравняваме и да сме просто сигурни, че струваме много, че сме достатъчни. Сигурността в любовта към самия себе си. Сигурността, че се харесваме всеки път, когато видим огледало. Може дори да мечтаем за сигурност в социалните мрежи, за времена, в които киберпрестъпността не съществува. Сигурността, че общуваме с реални хора, че снимките ни са защитени, а нецензурните неща са забранени. А може и просто да мечтаем за финансова сигурност. Да сме нахранени и задоволени. Да имаме всичко на момента. Може да мечтаем не само за физическа, но и за емоционална сигурност. Може да мечтаем да можем да се открояваме и да бъдем себе си на открито. Без страх от осъждане или отхвърляне. Може да мечтаем, че в света, в който живеем, някой ден ще могат да се ценят различията и да се подкрепят индивидуалните потребности и емоции на всеки. Някой ден няма да има расизъм, дискриминация и отхвърляне. Сигурността, че сме приети в обществото и се обичаме взаимно. Убедена съм, че всички млади хора мечтаем за това. Но колко от нас са готови да сбъднат мечтите си? А пък мечтите се сбъдват. Без тази възможност, природата не би ни позволила да ги притежаваме.